Аз съм изкушен така в тази атмосфера да продължа Деяния на апостолите, 2 глава. С Мичо си говорихме, ако трябва да говоря една глава от Библията, докато съм жив, само от една глава от Библията да проповядвам, всички от Ветил знаят коя е тази глава. Това ще е Деяния на апостолите, 2 глава. Но няма да говоря от цялата глава, ще отида само в няколко стиха и ще взема почти една думичка само от там, защото искам да се спра на една дума, която вярвам, че е много важна. Така, Деяния на апостолите, това е деня, в който, 2 глава, това е деня и часа, в който Господ изля Святия Дух на земята. И така, хората там са изпълнени, учениците са изпълнени със Святия Дух, апостолите там са изпълнени със Святия Дух. Една страхотна атмосфера. Имаме около 120 човека, които са в горница, чакащи да бъдат изпълнени с сила и с помазание от Господа. Така че Святия Дух слезе върху тях. Като се чу тая мълва, този шум, събра се едно огромно множество, дойде там и Библията казва, всички ожилени в сърцето си рекоха на Петър и на другите апостоли, що да сторим, братя? Сега вярвам, че подобно нещо се случва тук, на това място. Вярвам, че когато Святия Дух се излива, вярвам, че всеки един от нас иска това. Жадуваме, гладуваме за Святия Дух. Жадуваме, гладуваме за Неговата сила. Вярвам проповядването ни, хвалението ни, нещата, които вършим в службите ни, не просто да бъде поредната точка от службата, но да бъде нещо, което да ожили всяко едно сърце. Всеки да усеща помазанието на Бога. Защото помазанието е нещо, което можеш да чуеш, но и нещо, което можеш да усетиш. Има нещо, което да видиш, когато помазанието се излива. Така че отиваме по-нататък, ожилени в сърцето си, казват на Петър и на другите апостоли, какво да сторим, братя. И сега внимавайте в тая дума. Първата дума, която Петър казва, покайте се. И всеки от вас, второто нещо, нека се кръсти в името Исус Христово и ще приемете този дар, Святия Дух. Сега няма да говоря за вторите две, ще се спра само на покаянието. Как да имаме съживление, нали за това говоря? Как да имаме съживление? Или защо губим съживлението? Или как да останеме в съживлението? Така че в общи линии това са въпросите, а отговора го чуйте. Покаяние. Първото нещо, което Петър казва, покайте се. Сега истината е, ако искаме съживление в църквите ни, в служението ни, ако искаме съживление да имаме, трябва да има истинско покаяние. Или ако задаваш въпроса, защо нямаме съживление, защото покаянието не е истинско. Хора, много е вероятно последните 30 години, 25-30 години, в църквите ни да нямаме истински покаяли се хора, истински обърнали се хора към Господа. Какво е покаянието? Покаянието е обръщане гръб на дявола, на злото, на света, на греха и да обърнеш лицето си към Бог. Но не е само обръщане, то е и отделяне. Сега трябва да сме честни и да кажем, ние почти не използваме думата покаяние в църквата ни. Ние казваме кой иска да приеме Исус. Дори не казваме кой иска да се покае, да дойде напред. Ние казваме кой иска да приеме Исус. Така че всичко е толкова размито във времето, в което живеем. И ние чакаме съживление, искаме съживление. Съживление няма да дойде, докато няма истинско покаяние. По-надолу в 3 глава Петър проповядва и казва, покайте се, за да дойдат освежителни времена от лицето на Господа. Така че защо нямаме съживление? Как да имаме съживление и така нататък? Ето ти първият отговор. Трябва да има истинско покаяние в църквите ни. Да имаме истински покаяли се хора. Когато хора излизат напред да приемат Исус, да знаят, че това е време, това е акт, в който те се покайват. Те обръщат гръб на дявола, на света, на греха, на злото и обръщат лицето си към Бог. И оттам нататък трябва да живеят един живот на освещение, което значи да се отделят. Отделяне!
отделяне от света, от греха, от дявола, от злото и се приближаваме към Бог, гледайки Бог, гледайки го в лицето, гледайки лицето на Бога, се приближаваме със всеки изминал ден към Него. Така че запомни първото и не най-важно, защото всичко е важно, но първото нещо, за което говоря тази вечер, е покаяние. И понеже обещах, че ще бъда кратък, минавам към второто нещо. Второто нещо, защо нямаме съживление? Защо не задържаме съживлението в църквите? Защото сме слаби лидери. Защото лидерството е слабо. Имаме много компромиси в църквите ни. Лидерите правят много компромиси. Сега няма да влизам в това, че най-неподготвените хора, които влизат в неща, включително това и в лидерство, в църковно лидерство, тук в духовно лидерство, са ромите. Няма никъде по лицето на земята толкова неподготвени хора, които да влизат в служение. Никъде го няма по света. Ние влизаме неподготвени за брак, започваме бизнес без да сме подготвени, правиме всичко в живота ни без да сме подготвени. И с тази идея влизаме и в служение, като си мислиме, че Господ е с нас, Духа е с нас, ще ни помага и ние ще бъдем успешни в служението. Да, обаче във времето разбираш, че нещо се случва, Бог прави нещо силно, идват освежителни времена, но те идват и си отиват. Не можеш да задържиш съживлението, не можеш да задържиш Божието присъствие, не можеш да задържиш славата. Отива си славата на Бог от църквата, отива си помазанието на Бог от църквата и всичко, което имаме, е едно събрание, в което присъствието на Бог го няма, в което силата и помазанието на Бог го няма. Защо? Защото лидерството е слабо. Правим компромиси. Ето ти примерно един от компромиса, за който пастор Кало говори и ще се върна в тази история. Филип е в Самария, той проповядва там, има чудеса, има изцеления, хора се обръщат към Бог, приемат Исус, взимат водно кръщение. Представяте ли си едно страхотно съживление? Но аз се очудвам, когато чета тази история и сега, докато той говореше, как просто Филип с цялото си помазание, с цялото нещо, защото се поставя на негово място. Един от приближените хора до него е Симон Магьосника. Хора, това е ужасно. Ужасно е с цялото си помазание, което имаш, като пастор, като Божи човек, като служител на Бога, чудеса да се извършват чрез тебе, изцеления да се случват чрез тебе, неща да се случват, да виждаш животи променени, да виждаш хора да взимат водно кръщение, даваш водно кръщение. Библията казва, че цяла Самария се обърна заради служението на Филип там. И в същото време същия Филип има един от най-приближените хора до него, Симон Магьосника, който идва там при Петър и казва: брато, дай ще оправим тук нещата, кажи колко струва. Ето го, обърнате, обаче всичките му, целият му менталитет, всичките му светски неща, с които той беше преди да приеме Исус, остава същия менталитет. Какво говори това в едно изречение? Това говори слабо лидерство. Защо ви подчертавам тази дума? Защото Петър е там и когато Симон дойде и му предлага пари, какво му казва Петър? Парите ти с тебе ще погинат. Покай се, защото парите ти с тебе ще погинат. Сега правите ли съпоставката? Имаме Филип, който си е до него и си мълчи, защото Симон е влиятелен, Симон е голяма клечка и като го видят до Филип, помпаме егото ни, ни е хубаво, такива богати, известни, ама може да са лихвари, ама може още да са сутеньори, ама може още да са дилъри, може още да се другират, може още каквото и да е, ама поне и са богати и спонсорират служението, ние просто преглъщаме и си седат тези хора до нас. О, не. Истинското лидерство идва и казва, истинският лидер идва и казва: парите ти с тебе ще погинат. Покай се! Покай се! Покай се! Ще погинат парите ти с теб.
Вярвам, че такова поколение от лидери издига Господ. Лидери, които няма да правят компромиси. Лидери, които ще казват да, когато трябва да кажат да. И лидери, които ще казват не, когато трябва да кажат не. Амин. Имам още едно кратко нещо, което ще отида в него и то е пак в тая посока. Божия народ са на прага на обещаната земя. Мойсей изведе Божия народ от Египет и това е старото поколение служители, към което може би приспадам и аз. Ние сме били такива реформатори. По болниците, по улиците, по площадите проповядваме, довеждаме хората до Исус. Донесохме реформация. Хората вече не носят забратки. Не е проблем да носиш часовник. Не е проблем жените да ходят с панталони, нали? Донесохме реформация. Това е това време на Моисей. Изкара Божия народ от Египет. Но идва един нов етап. Идва едно ново време. И Божия народ вече са на прага на обещаната земя. Те трябва да влязат в обещаната земя. И онова поколение, което излезе от Египет, умря в пустинята. Но в пустинята се роди едно ново поколение. Различно поколение, което не знае за Египет. Защото предишното имаше проблем. Излезе от Египет, но Египет си остана в тях. Египет не можа да излезе от тях. И затова Бог ги въртя там в пустинята и умряха в пустинята. Бяха под облака, ядяха от манната, видяха червеното море да се отваря, Бог им довеждаше под пъдъци, хранеше ги, върши Бог чудеса за тях, пусна им вода от канарата, но въпреки това, те просто си остана египетското в тях. Не се промениха тези хора. Така че те умряха в пустинята. И ето ти едно ново поколение, каквото виждам тук пред мен да седи. Както Исус казваше, някой казва, че еди кога си жетвата ще дойде. Исус казва, вдигнете очите си и вижте, нивите вече са озряли. Вдигнете очите си и вижте съживлението, което идва за българските хора. Амин! Съживлението, което идва сред нашия ромски народ. Амин! И сме толкова почетени от Бог да го видим това. Така че вдигни очите си и виж, съживлението идва. Идва едно ново време. Идва един нов етап. Идва време на съживление. Добре, какво ще се случи? Ето ги тези нови синове и дъщери, които се родиха в пустинята. Те са на прага на обещаната земя. И Господ казва на Исус Навиев: направи кремъчни ножове и мини в стана и обрежи всички от мъжки пол. Сега, след малко ще отида в подробности, но какво значи това? Ние имаме тук едно ново поколение, което не е както старите вярващи преди демокрацията, преди 90-та година. Вие не сте същите. Църквите не са същите, вие не сте същите, атмосферата в църквата не е същата, нищо не е същото. Вие сте вече различни. Има свобода, има много хубави неща, които са се случили, но има нещо, което трябва да се направи. Трябва да бъдат обрязани. Трябва да бъдат обрязани. Сега, нали разбирате, че не говоря за физическо обрязване, говоря за духовно обрязване. Отиваш в някаква църква и какво виждаш? Виждаш, ама много плът в тая църква. Хвалението плътско, хората плътски, проповедника плътски, много плът. Много ми намирисва и ми припомня за момента, който Бог изпрати пророка да отиде в Есеевия дом. И Есей привежда синовете си, влиза първия, влиза втория, мирише на плът. Не е това. Третия, може би, той е най-красивия. Първия, той е военен мъж, най-здравия, най-мускулистия. Втория, най-умния. Не, мирише на плът. Схващате ли? Това е, което имаме днес. Имаме плът. Имаме плътски хора в църквата. Много плът имаме. Всичко много по плътта. Нали? Както преди малко пастор Кал говори. Благословението се измерва в това колко пари имаш. Имаш много пари, много си благословен. Нямаш пари, не си благословен.
Нека да ти кажа, че това не е така. Може нищо да нямаш и да си благословен. И може много да имаш и въобще да не си благословен. Ама защо го измерваме така? Защото плътския ум мисли по този начин. Виждате ли колко много плът има в църква? Нали? Когато проповедника вика, значи е много духовен. Когато говори тихо, не е духовен. Няма помазание върху него. Кой мисли така? Плътския ум мисли по този начин. Нали? Когато има много лайкове, харесвания, шервания и така нататък, много е духовен, много е силен. Силата се измерва по лайкове, по харесвания и по споделяния. Кой го мисли така? Плътта мисли по този начин. Плътските хора мислят по този начин. И за голямо съжаление имаме го и в църквата по този начин. О, този музикант е много добър. О, този саксофонист е много добър. О, този барабанист, видя ли го? Добър е, ама има ли помазание върху него? Има ли го онова, което те ожилва, както в деня на Петдесятница? О, той е проповедник. Той брат много хубаво говори. Говори хубаво, ама има ли го това ожилване, което се говори за деня на Петдесятница? Ожилени в сърцето си отидоха при Петър и при другите апостоли. Що да сторим, братя? Не знам за вас, хора, ама аз съм жаден за това. Искам хората, когато проповядвам, да ги видя ожилени. Искам да ги видя Божията сила да минава през тях, да се случва неща в тях, да бъде както в деня на Петдесятница. О, ние отиваме на църква да чуем нещо. Ти можеш да чуеш навсякъде нещо, но дали ще преживееш нещо е важно. И аз казвам на моите хора, ако искате да чуете, живея в Лом, ако искате да чуете нещо за Бог, идете в някоя от църквите. Тук на всяка улица има църква. Ще чуете нещо за Бог. Но ако искате да преживеете Бога, добре дошли сте да бъдете тук. Защото това е, което ние искаме. Искаме да преживяваме Бог. Халелуя! И така, плътта трябва да бъде обрязана. И Господ казва на Исус Навиев, направи кремъчни ножове. Какво е кремък? Кремък е камък. Какво е камък? Ремата. На тая канара ще съградя моята църква и портите на Ада няма да й наделеят. Нали се сещате случая? Исус пита, кой съм аз? И те казват едни така, друг инак. Какво казват хората? Нали, те казват мнението на хората. Добре, ами вие какво казвате? И Петър казва, ти си Христос, синът на живия Бог. И какво му казва Исус? Това не е от тебе, Петре. Това е нещо, което Бог ти го е дал. Това е откровение, което получаваш в този момент от моя небесен Отец. Ето това откровение се нарича кремъчен нож. Ето това откровение, това е кремъчния нож, това е ножа, това е откровението, това е ремата. Така че направи кремъчни ножове. Това е към пасторите. И започни да обрязваш! Започни да обрязваш църквата! Започни да обрязваш църквата! Не на плътта в името на Исус! Помните ли Моисей, великия, голямия служител? Срещнал го Господ, огъня гори, там славата на Бог е там, капината гори, но не изгаря. Бог му говори, иди. Така че, за да го направя кратко, той тръгва с идеята, срещнал Бог, преживял Бог, има лична среща с Бог. И ето го, той отива с жена си, с децата си и тък му да влезе в Египет. На входа на Египет имаше гостилница и там го среща ангел и иска да го убие. И жена му много бързо включи. Слава на Бога за нашите жени. Халелуя! Слава на Бога! Къде щяхме да бъдем без вас? Жена му включва толкова бързо и взима камък и обрязва край кожата на синовете му и ги хвърля там пред ангела. Сега какъв е извода? Извода е следния. Срещнал ли е Бог? Срещнал е Бог. Говорил ли му е Господ? Говорил му е. Изпратил ли го? Изпратил го е. Покорили ли се? Покорили се. Отишъл ли? Отива. Обаче има нещо, което не беше направил. Не беше обрязал синовете си. Така че Бог излиза срещу него и го убива. И какво е това противоречие? От една страна Бог го изпраща, Бог го среща, казва, ти си моят човек, чакам те от 400 години, така че ти си моят човек, а от друга страна той се покори, вероятно не беше лесно,
Така че той се покори, тръгна със семейството си, ето го в Египет и Бог излиза срещу него да го убие. Защо обаче ние си мислим, че ние може да продължаваме, защото сме били докоснати от Бог, защото наистина сме призвани, защото сме подготвени, защото еди какво си, а в същото време не сме обрязани. А в същото време не обрязваме и си мислиме, че всичко ще е наред. Не, няма да е наред. Бог иска обрязването. Защо? Защо обрязване? И това направи Исус Навиев. Направиха си кремъчни ножове и тръгнаха. И обрязаха всеки от мъжки пол. Не влизат в обещаната земя, преди да бъдат обрязани. В обещанията, в благословенията, там няма място за плът. Там няма място за плът. Когато Авраам казваше, аз имам тук. Не, нямаш, Аврааме. Плътта няма да наследи. Исмаил няма да наследи. Имам нещо друго за тебе. Амин. Имам нещо друго. Имам някой друг за тебе. Защото плътта няма да наследи. Плътта няма да влезе в обещаната земя. Плътта няма да получи наследството. Така че, ето го, завета, хора, това означава обрязване. Завет. Какво е завет? Някои проповедници казват, това е договор. Някои казват, това е споразумение. Някои казват обещание, някои казват обвързване. Много е плитко това. Не е това. Направо казвам, не е това. Плитко е това. Добре, какво е, пасторе? Обрек е това. Клетва е това. Обричане, клетва. Това е посвещение. Това е себе отричане. Отрича се от себе си и вече си Негов. И когато Исус правеше там всичко, каквото прави, накрая раздава Господната вечеря, и това е последно нещо, което прави, хора. Той взима чашата и казва, това е чашата с Новия завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете за мое възпоменание. Ако има нещо, което последно трябва да ви кажа и след това вече няма да ме има на земята, със сигурност то трябва да е най-важното нещо. Така че едни от последните думи на Исус са свързани с завета. Завета! Това е важното нещо, което днешното християнство пропускаме. Ние не живеем заветно с Исус. Искаме съживление? Няма. Искаме съживление мъничко, помирисваме, преживяваме от време на време по нещо, но то идва и си отива, не остава. Изпускаме го съживлението, пропускаме го, бяга съживлението. Защо? Защо? Защото не сме обрязани. Защото няма обрязване. Трябва да вземеш кремъчни ножове и да минеш в стана. Трябва да вземеш ремата. Трябва да вземеш Словото и безкомпромисно. И вече казаха тук братята, ще боли? Да, ще има болка. Ние сме толкова нежни с хората. Искаме одобрението на хората. Искаме всички да ни обичат. Искаме всички да ни величаят и така нататък. Добрият пастор, добрият Божи човек. Това е като да отидеш при лекар и в тебе има рак, ама той ти казва, добре си, всичко наред, усмихва се, щастлив, позитивен и ти излизаш и имам рак, ама няма нищо страшно и в същото време отиваш при някой друг и той казва, имаш рак и този рак е сериозен и трябва да се оперираш. И ако не се оперираш, няма да мине дълго време и ще умреш. И ти си ядосана на този, който ти казва истината, защото говори грубо и ти казва груби думи, а он не беше много мил, беше много добър. Много добър, ама заради него умираш. Това са тези добрите пастори, които са много мили и са много добри и заради тях ти се оставаш плът и умираш. Вземи кремъчни ножове, направи кремъчни ножове и минавай в стана. Минавай в стана и обрязвай. Минавай в стана и обрязвай. Амин. Минавай в стана и обрязвай. Халелуя! Така ще задържим съживлението. Имах още неща, които трябваше да кажа, които мислех, че ще кажа, но мисля, че тук е достатъчно и тук трябва да спра. Много хубаво проповедниците да знаем кога трябва да спрем.
Нали? Защото имаме много какво да кажем, но тук мисля, че е достатъчно. Нека да събера сега трите неща заедно. Липса на истинско покаяние. Помислете върху това. Второто нещо. Липса на истинско лидерство. И третото нещо. Липса на обрязване. Вземете тези три неща и вярвам, че те са три много важни ключа, които ще ни помогнат да издърпаме съживление и не само да имаме докосване, но да седим и да живеем в него. Защото не знам дали ти си свикнал просто да живееш така, но знам, че Божието присъствие, Божието помазание, Божията слава е, която ще привлича хората. Ако искаме съживление и да остава съживление, вярвам, че това са някои от нещата, които трябва да направим като църква. Господ да ви благослови. Халелуя! Амен! Сега ще помоля пасторите, всички пастори, служители, проповедници, всички, които имате някакво служение, хвалители, всички, които имате някакво служение, имате някакво влияние. Моля ви, елате напред. Не се срамувайте. Това е вашия ден. Това е вашия час. Елате тук и ние ще минем при вас. Ще полагаме ръце. Ще ви благословиме. Щом сте дошли тук, дошли сте да вземете нещо. Дошли сте с очакване. Дошли сте с вяра. Така че вярвам Господ нещо да ви даде. Кърпан дърмичанта. Вярвам да получите нещо сега. Ло кеманда форе бебереке. И корамало сото робаро форе бебереке. И корамало форе бебересте. И корамало форе бебереке. О, татко! О, татко! Това са твоите помазаници! Това са твоите помазаници, татко! Изливай помазание върху тях! Изливай помазание върху тях! Изливай ново помазание! Изливай нов огън! Свеж огън! Докосни живота им! Сото рамалако ребебереке! Служи кремъчни ножове в ръцете им! Служи кремъчни ножове в ръцете им! Служи кремъчни ножове в ръцете им! Нека молите, малошенки. Служи кремъчни ножове в ръцете им! Нека да си отидат от това място с тези кремъчни ножове! Сото рамалако ребебереке брафо дефе! И корамала сото рамала форе бебереке! Издоло кеманда форе бебереке! И корамала фромреке! И ремемреко долоре бебереке! Огън, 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 огън! Нека да бъдат наточени тези кремъчни ножове! Сото рамалако ребебереке! Да обрязват плътта! Да обрязват плътта! Да обрязват плътта! Сото рамалако ребебереке! Фире мемреко доло кеманда фо ребебереке! И коросото рамалако ребебереке! И коросото рамалако ребебереке! И ремемреко доло ребебереке! Фире мемреке брафо дефе! Огън, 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 огън! Огън, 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 огън! Сото росото корамало форе мемреке! Фире мемреке брафо дефе! Сото ромало коре мемреке! И коросото ромало коре мемреке! Lo che me ne fai I corramano fromere che fode pre I rememere codo lo rememere che Stile premere codo lo rememere che Alleluia, alleluia, alleluia
И коромана фора бебереке. И команда фора бебереке. Во команда фора бебересте. И коромана фора бебереке. Сега искам да го чуете това. Защото това е резултата, това е ключа. Искам да го чуете. Полагайте ръце, продължавайте да полагате ръце, обаче искам да го чуете това. Искам да остане това за вас, във вас така за винаги. Заради това, че Исус Навиев направи кремешни ножове и обрязаха Божия народ. Чуйте сега. Накрая на тази глава, накрая на историята, как завършва тази глава? Исус Навиев вижда ангел от Господа с нож. Същия този нож, с нож, с който той обряза. Той вижда ангел с нож. И ангелът му казва: Господ ме изпрати да бъда началник на небесното воинство. Така че той е там, за да води Божия народ и да превзема Терихон. Така че ето го, ножът е в ръцете на ангела. Когато ти се покориш и наземеш кремъчните ножове и обрязваш църквата, ти ще имаш ангела от Господа. Ти ще имаш Ехиома Саваот, Господа на силите, Господа на небесното воинство, който ще върви пред теб и ще воюва за тебе. Ти ще имаш Господа, който ще върви пред теб и стените ще падат. Врагът ще пада поражен заради това, че ти се покори. Заради това, че ти се покори. Халелуя! Халелуя! Лоре ме реке брево да прей. Ире ме реко до лоре ме реке. И кора ме рафоре ме реке. Тати, моля се за тази двойка. Увеличи помазанието върху тях, татко. Усилване, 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 усилване идва от небето. Усилване идва от небето. Усилване идва от небето. О, кемана форе, бебереке. Понеже сте били верни в малкото, идва нов сезон. Идва нов сезон, идва нов етап. Содором, реко да прей! Приемайте, взимайте, взимайте, взимайте! Взимайте! Екипира ви Господ сега! Екипира ви за новия сезон! Приеми, приеми! Приеми, приеми! Приеми, приеми, приемай, приемай! Содором, реко да прей! Разпоредители, нека да имам! Бързо, бързо, разпоредители с мен! Дигнете ръцете си, дигнете! Приемай, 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 приемай! Взимай, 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 взимай! Взимай! Приемай, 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 приемай! Приемай, приемай! Сото романо коре мемереке! Фире мемереке! Лоре мемереке, браво, мемереке! Ико романо фром, рефемереке, браво, дефле! Лоре мем, дигни ръце, дигни, приемай, приемай, приемай! Приемай, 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 приемай. Взимай от небето, вземи, вземи, вземи. Приемай, приемай, пусни помазанието на Бога. Пусни го да тече в тебе. Ло, кемана фора, бебереке. Благодаря ти, Исусе, благодаря ти. Ло, бебереке. Благодаря ти. Благодаря ти, Исусе. Ло, бебереке. И коромало форе бебереке. Фире мемереко додор. Фире мемереке брево допре. И коромало фроме бебереке. Слокора
Моля се за тези млади хора, татко. Благословение, сила от небето. Приемай, приемай, приемай. Приемай, взимай от небето, взимай. Взимай ново, свежо помазание. Сото романо коре, бебе кебре, вода плай. Ико романо фром, рекебре, вода плай. Ико романо фром, ребе. Lore, memere kore, memere fremre kodo, Lore. Приемай, приемай, приемай. Приемай, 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 приемай. Взимай, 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 взимай. Зато роба на коре, memere fremre. Огън! Огън! Огън, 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 огън! Vitale mere fremre kodo romano kodo. Stidale mere kede fremre kodo pre. Икономаро фромере кебре вода пре. Благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, Господи. Благодаря за Твоята нова, свежа, силна работа в Неговото сърце през този ден. Благодаря, че поставяш едно ново начало, нова сила, Господи, в Него. Сото ромаро фромере фрей. Икемене вода племере кей. Благодаря ти. Икемене вода племере кей. Ramano ramre kebre febre ke. Дигни очите си, погледни към Господа. Твърде дълго си бил фокусиран върху хора. Имал си очакване от хора. Дигни очите си и гледай към Него. Дигни очите си и бъди фокусиран към Него. Сото рома на кора ме мерекебре вода плай. Служи вярата си, очакването си.
Бъди угоден на Него. Старай се с живота си, с служението си, с всичко, което правиш, да бъдеш угоден на Бог. И команда фора, бебереке. Защото ако искаш да бъдеш угоден на човеци, Павел казва това: не щях да съм Божий служител. Ако ние служителите искаме да сме угодни на човеци, ние не се класираме да бъдем угодни на Бога. Така че бъди угоден на Бога. Старай се да угаждаш на Бог. Сото романо фиде премреке. Сото пробреке. Приемай. Кадро, приемай. О, прием. Todo promere crebre voda. Sotto romolo corre bevere. Благодаря ти, тати. Благодаря. Sotto romolo fremere chiede pre. Ora memere che приемай. Ново помазание и нова сила от небето. Нов сезон! Нов сезон!